така, да ви покажа Mindfulness Step за какво служи. До вечера ще имаме по-добра демонстрация на един капак, ще го хващаме по тия лесни. Да надойде човека, бе. Така. Аз се залепя. Павим си които искаме извивки. Лепим си фолиото. Тук е дърпаме. Чак. Махаме си го. Става чисто ново. Така няма да драскаме боята на колите. Тъй че така трябва да се прави. Днес ножа.